Здравейте на всички! Днес реших да направя нещо различно и затова си поканих моята приятелка и един от любимите ми блогъри, Натали, с която днес ще направим едно предизвикателство. Все пак всички, които я следят, знаят, че тя показва съвети, свързани с гримирането. Аз пък не съм професионален гримьор и не смятам, че мога да се гримирам професионално. Затова днес ще си отправим една на друга предизвикателство и ще се гримираме, в зависимост от това, всяка какви гримове използва. Точно така. И за колко време ще го направим. Ще се опитаме да го направим за 7 минути. Което не мисля, че ще бъде много лесно. Аз също не мисля. Като разбрах, че ми го предлагаш това нещо, вече се притеснявам, обаче. Мисля, че аз трябва да се притеснявам повече и предлагам да покажем горе-долу коя какво би използвала за нейния грим. Аз ще направя гримът, който използвам винаги, това, което правя, вечерен грим, леко опушен. Аз нося червено червило много често, дори в ежедневието си, така ще използвам червено червило. Ще си сложа основа и ще си подчертая веждите. Добре, аз тогава ще си изравня кожата много добре. Ще подчертая веждите също, защото много вярвам, че те общо създават една много по-плътна и хубава визия. Също мисля да направя опушен грим. Не знам ти с какви цветове мислиш да работиш. Аз съм на тема кафеникави, супер, аз пък ще съм тонове. по-тъмните. Да, обаче аз не искам да слагам червено червило, ще сложа неутрално, защото обичам да имам някакъв баланс, малко по-силен грим, малко по-бледи устни или пък обратното. Супер. Така че няма да Ще бъдем сме абсолютно различни. еднакви. Да, Един цвят. да, наистина днес между другото. Да. И да покажем какво ще използвам. Аз съм си подготвила, това са моите по принцип 3 четки, даже не, 4. Това имам. И в интерес на истината много ми е трудно да си избера, така че ще ми дадеш съвети, ще посъветваме и дамите какво могат да използват като четки. Ох, аз откакто си взех ето тези четки. Значи разликата е. Да, това е малката разлика, евентуално. Всички четки ли ще използваш? Не, няма, аз съм си подбрала вече ето тези четки. Ще използвам и даже не мисля, че ще използвам всички, но много обичам да рисувам върху себе си с много различни четки, така че мисля, че може би ще намеря приложение на по-голямата част от тях. Плюс това ще си използвам и бюти блендера. Това коментирахме с нея преди малко, че аз нанасям фондютена с пръсти. Някои гримьори професионални не го препоръчват, други пък го препоръчват. Ти ще използваш обаче една много интересна гъбичка, Да, ще я покажем на дамите. Това мисля, че повечето момичета, които ми следят влога, вече знаят, че аз използвам гъбички. Не обичам да си нанасям фондютена с четка, защото много голям процент от самия продукт влиза навътре в четката. Не, че не навлиза и вътре в гъбичката, но пък когато е с четка някакси, не знам дали ти е право впечатление, сякаш остават някакви ресни и винаги трябва някакво до изкусоряване и да замажеш положение. Така че аз предпочитам пръсти и гъбичка. Добре. Това да го правя с четка, така че няма да използвам четка. Аз ще използвам един фондютен, между другото на Golden Rose. Много ми хареса, защото е хидратиращ и е много лек. И ще направя, как се казва професионално, ще си покрия фондютена с пудра на H&M. Да ще си матираш кожата. Да, и ще използвам след това, къде, ето този руж. Значи моята козметика е много семпла, няма много неща. Ама аз между другото в ежедневието не използвам чак толкова много. Ще използвам. Ами добре, аз ще използвам пък фондютен на Max Factor. Сега си го взех, честно казвам, нямам почти никакви обратни връзки за него. Чух много добри отзиви, защото с много момичета си пиша в Facebook и на лични съобщения в сайтовете, в които качвам видеята. Така че те ми го препоръчаха. Сега ще видим дали е добър. Няма да си матирам кожата, защото обичам да е малко по дуи, т.е. да не е толкова силно и професионално сякаш направена, но пък ще си контурирам лицето, защото много обичам да си контурирам, няма да ползвам ружове. Ето, че още едно. Ето, аз пък искам да покажа, между другото, тази спирала не е скъпа спирала, обаче е спиралата, която ги прави супер дълги миглите и я препоръчвам наистина. Не знам, това е спиралата, която препоръчах на много приятелки и са много доволни, така че мога да ти я... Ако си по-бавна от мен, мога да ти услужа. Започваме вече с съревнованието. Така, и друго какво? И ще използвам ето тази палитра и
тази палитра. Едната е на H&M за момичетата, които бих искали след това да използват, ако съм се справила добре. И това е на Sephora една палитра. Ами моите палитри, не знам дали да ги показвам, те са големи, всъщност не знам кои цветове точно ще използвам от тях, обаче нали, ще правя нещо с земни тонове, така че кафявите цветове от тези две палитри. Да видим какво ще получи. Между са много хубави цветове. Да, много са хубави цветовете. Ще видим сега как ще ги съчетаем. Освен да пускаме хронометъра и да почваме състезание. 7 минути. Вау! Добре. Добре. Правим ли го? 2, 3. Да. Доста ще е интересно. Чакай аз тук да крада идеи. Аз започвам с един коректор, който прикривам. Значи, сега гледайте разликата от професионалиста и непрофесионалиста. Но като аз задължително съм си сложила крем околоочен преди да започнем, защото ми е много суха кожата. Аз използвам основа за грим, която ми прикрива всичките пори и несъвършенства, които имам начални, изравнява леко кожата и след това нанасянето първо на продуктите е много по-лесно. Да. И това, което ми харесва е, че моите с матов завършек. Аха, това е готино. И задържа реално, поне се води, че задържа косметиката за по-дълго време. Аз слагам един сух коректор, което не знам колко е окей. Поне така... А ти с коректора почваш така ли? Ами аз слагам, да, под очите. Не знам, поне така ми изглежда, че е окей, пък ще видим. Аз пък си слагам винаги първо фондиотена, с който да си изравня основата. И след това вече, където евентуално има някакви допълнителни несъвършенства, пъпчици, зачервявания, тъмни кръгове, тогава евентуално нанасям още малко. Не знам защо го отричат професионалните гримьори или някои, може би сега ще кажете, тая тук какво се гримира с пръсти. Обаче това е най-покривният, според мен, начин за нанасяне на фондиотен. Ами аз не знам дали е най-покривен, обаче със сигурност е най-лесният, защото то е логично. То е логично, самия продукт се затопля в пръстите. И след това нанасянето е много по-лесно. Аз също коректора, честно казвам, предпочитаме така да си го нанасим заедно. Така. Аз почвам с тази четка. Да видим сега какво ще. А ти вече си... Оле, чакай. Ето с тази четчица. Започвам да се опитвам да нанасям сенките. Аз още съм на толкова години съм се подлагала на различни гримове, на различни гримьори и така и не успях да се науча как точно да се гримирам, или поне така си мисля, но сега ще кажеш след като видиш. Аз съм ти виждала много снимки в Фейсбук и изобщо из медиите. Честно казвам, ми харесва как се гримираш, не знам дали си била ти тогава поред на визиите, ама не всеки път съм аз, естествено. Но когато трябва за петък вечер, както в случая го правим, за парти, в домашни условия. А ти вече слагаш сенки? Защото аз съм на пудра. Аз пудрата си я слагам след това. Аз пък слагам винаги пудра по клепачите, защото е много по-лесно да се прелеят цветовете после. Благодаря, че ми каза, но трябваше малко по-рано. Аз вече минах на сенките. Установих наскоро, че след като съм си сложила фондиотена и започна да нанасям сенките, ми се получават едни черни петна по очите отдолу, което не е окей. След това трябва пак да трия с памуче, пак да слагам фондиотен, за да доизравнявам. Ами то много зависи според мен дали самите сенки са по-прахообразни, защото има някои, които наистина са много прахообразни като консистенция и започват да се разнасят. Извинявай. Това аз го бутнах. И започват да попадат отдолу точно под клепача и в този случай сякаш е по-добре, ако знаеш, че са по-прахообразни, да си нанесеш първо, да си нагримираш очите, след това да почистиш зоната отдолу и тогава да нанасиш фондиотен. Ама това всичко става с проби и грешки, защото не винаги знаеш, когато си купуваш един продукт, как ще се държи. Обаче ние с тебе имаме някакви
коренно различни техники. Абсолютно. Чакай да видя с какво правиш. Да открадна Това малко. вече и аз не знам какво правя и не съм сигурна с колко време разполагаме. Мален, имаме само още 2 минути. Може би трябваше да си дадем едни 10 минути време. Обаче... Аз нищо няма да успея да направя. според мен. Това ми е най-трудното, да изравня очите. Момент. Надявам се да сме полезни, между другото, на мацките, които се събират по-женски, преди да излязат някъде, пиват по едно и след това отиват готини на гласели на... Или поне да им покажем как не се прави, защото... Стига да виж колко добре се правим. Визирам теб. Ти си доста по-напред. Аз съм по принцип доста припряна и нямам много нерви в гримирането. Обаче... Нищо, може пък да не се справим за 7 минути, но ще видим какво сме успели да направим за толкова и... И реално колко са необходими за това, което сме И реално решили. колко са необходими. Няма да спираме хронометъра, да видим колко сме добри. Ама то между другото аз го пуснах на обратно броене. Тоест ще спре след малко. О, не. Аз няма да успея да направя нещо. Ти си професионалист и ги изпипваш, аз мажа отгоре. Веждите. Много са важни тези вежди. Сега са много модерни. Все още ли са модерни плътните вежди? Я да кажем на момичета. Аз като цяло мисля, че колкото по-естествени са веждите, толкова по-добре. Не знам, за мен природата си знае работата и евентуално почистване е нормалното, но да ги изтъняваме твърде много при положение, че наистина природата ни е дарила с определена форма на лицата на веждите и всичко останало. Не виждам, че чак толкова трябва да изтъняваме. Аз използвам това нещо, то вече на нищо не прилича, между другото. Но много ми харесва за вежди. Какво е това? Аз използвам сенките. Не се разсейва. Добре, може да е по-такъв тежък. По-черен. Но изобщо да ми се получи, да? Свърши ли? Ние нищо не направихме. Продължавай. Значи няма да е за 7. Изглежда, че няма как да стане. Чакай да го спра. Значи за 7 минути ние Значи мисля за 7 минути, колкото и да сте добри, няма да се получат неща. Или по-скоро не трябваше да си избираме толкова тежки гримове. Да, но така пък ще сме полезни на дамите, да знаят и какво да използват според мен. А пък и все пак е петък вечер. За 7 минути. Нищо. Аз съм разочарована. Бях си направила план. Да, сега обаче не се... как да кажа, не се бъди много. Все пак да се опитаме да влезем в някакви норми. Скажи ми с какво да прикриваме петната по лицето и пъпките. Чакай сега петна, някаква пигментация по-специална или просто пъпчици? Пъпчици да речем. Пъпчиците аз си ги прикривам с коректор с висока покривност, който е в същия цвят като кожата. Защото иначе рискуваме въпросните участъци, които така или иначе са евентуални зачервявания, да бъдат или по-светли петънца от по-светъл коректор или по-тъмни петънца от по-тъмен коректор. Затова просто нещо малко по-покривно в същия цвят. Другото, което е според мен важно, аз това го разбрах преди някакво известно време, че когато си очертаваш очите с сенки, в долната част на окото не се слага черно по целия край на окото, нали така? Слага се до половината. Поне аз така съм се сложила, да не съм като клоун. То много пак зависи каква точно визия търсиш. Аз не мисля като цяло, че има някакви супер сериозни правила с грима. Тоест на всяко лице отиват различни неща, всеки човек се възприема по различен начин, с различни цветове, с различни форми. Но най-важното сякаш е да
ако искаме да направим една визия, примерно, която да е дневна, тя да бъде просто подчертаване на естествената красота, на естествените ни черти. Да, но когато все пак се подготвиме за парти, тогава може да си позволим. Да, но има някакви норми, от които може би не е добре да излизаме и да следваме някакви... Аз не знам дали са правила. Значи искам сега да видите нещо, да демонстрирам спиралата, ако може да се види много близко окото. Така, сега съм без спирала, гледайте сега какво се случва. Това е спиралата, която наистина е много ефтина, мисля, че струва примерно 6 лева. Не знам точно колко беше, но не е повече от 10. И съм страшно доволна от нея и съм я препоръчала на много мои приятелки, които наистина съм много доволна. Не знам коя марка е, малко пак ще я покажа. Има я в повечето магазини, като DM, в повечето молове. Стига, бе. Виж, наистина много е плътна и определено, не знам дали се вижда разликата, но смятам, че е много добра. Аз пък използвам рокет на Maybelline. Много добра. Ами давала съм пари за скъпи спирали, искам ти кажа, че ефектът не е бил такъв. Сега не искам да казвам нещо за скъпите продукти, но просто тази на мен ми харесва. То има добри продукти от по-другерийната козметика, има добри продукти от по-скъпата козметика, вече в зависимост от това всяко едно момиче какви парички би могла да отдели. Точно така, да. Но не винаги скъпото е сигурно. От една страна е това и от друга страна зависи с какви цели използваме дадената козметика, според мен. Защото ако да се гримираме само съвсем непрофесионално за ежедневието, за какво трябва да даваме пари за професионални стикове, фондютени за телевизионен грим? То би било смешно дори според мен да правя някаква такава покривност. А я ми кажи, има една пудра бяла я водят, която аз много се чудех дали скъпа е, но чудех се дали да си я купя, която всъщност ти покрива фондютена и пудрата, за да не ти се, примерно когато говориш по телефона, да не ти се залепя фондютена върху телефона, да ти оставя, стои по-траен грима. Тя е бяла, безцветна пудра, която запечатва грима за по-трайно, за повече. Да не е на Лора Мерсие или нещо такова. Той има различни марки според мен, но не знам колко е. Аз не съм. Не. Да! Май да. Слагам червеното червило. Ето това е на Max Factor. Има много други марки, но аз... Я се заблъзвам. Добре. Аз слагам хайлайтърче. По най-високите части на лицето, тези, които се огрявам по принцип от естествено, от светлината естествено пада там. Така, слагам червило. Чакай, Първа. Не си първа! Добре си ставаш. Твоите мигли са обаче по-обемни от моите. Нали? Да. Я да видим, стани така по-близо да ни видят и хората. Мисля, че справихме се. Да, ама не за 7 минути. Нищо за 10 може би. Не Горе-долу за 10. към 10 минути ни отне. И не смятам, че сме използвали нещо скъпо и нещо невъзможно, което могат да си позволят момичетата. Обаче аз въпреки всичко съм разочарована, че не се справихме с предизвикателството. Но ние пак може да опитаме някой път с нещо друго. Да, за ежедневна визия мисля, че ще се справим по-добре. Но за вечерна... Добре, трябва да те почерпя с нещо, да си пинем по един Бейли за отскок. На здраве! Мисля, че сме много хубави. Момичета, дано да сме ви харесали и дано да сме ви били полезни най-вече с това, което ви показахме. Да знаете, че вечерната визия най-вероятно ще ви отнеме повече от 7 минути, ако сте решили да направите опушен грим. Но пък ако искате нещо по-лекичко, може би ще се справите по-добре от нас. Интересно ми е всъщност, вие за колко време бихте се справили с опушен грим. Червилото си го избирате, какъвто цвят пожелаете и да напишете долу в коментарите под това видео. Чао, благодаря ти. И аз много благодаря за поканата и дано пак да правим някакви неща заедно. Дай Боже. Чао! Чао! За да видите предишните ми епизоди, натиснете екранчетата.